днешния епизод ще видите. И вие ли имало да се оплачете от господин Атанасов? Преди една година ли колко най-лоша жена у селото. Ама всички вече тук се нацаквате. Трябва да направим един конкурс мис или съответно мисис Лошотия. Трябва да разберем кой печели титлата. Ей, ако това се случи, аз вече знам кой ще грабне приза от вас. Нищо повече няма да кажа, само ще погледна. Не гледаш правилно. Не, много добре си го виждам. Ти друго предполагаш. Добронамерена и ето да кажат всички. Добре, да кажем, ти си най-справедлива. Да. Добре, може и така. Така минеш през тънкото. Здравейте, уважаеми зрители! Разбира се, че започва съдебен спор. Аз съм Ромина Тасевска, а това е добрият пристав Валентин Василев. Е, Роми, днес си като Барби обаче. Нали? Кажи ми, ти винаги присъстваш на интересните части. Днес ще видим пак един спор, съседски до някъде. Съседски спор, да. Но с обиди и бонус, закани, миризми. Миризми, всичко. Добре, че ние тук няма как да го свещи, усетим. Всичко имаш. Сериозно? Имаше и много оси, да, за мой ужас. О, да не тичаше по баирите от осата. Не съм тичал. Но... Ще видим. Аз съм сигурна, че ако се е случило, Жори Игнатов го е заснел. Ами да, има обвинения, които ще разгледаме. Има иск срещу майка и син. А обвиненията са за кражби, обиди и миризми. Нека посрещнем истцата Катинка Стоичкова. Добър ден на всички. Идеалната си там. Ищец Катинка Стоичкова от село Трекляно завела иск срещу съселени. Ответната страна спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Елка Пороминска. Здравейте, адвокат Пороминска. Заповядайте. Здравейте, уважаеми заседатели. Ответници Лоска и Кирил Атанасови не се явяват, представляват се от служебен защитник. Катинка, да те попитам първо за селото. Аз се пошегувах, че и твоето име ми е сложно, ама и на селото, в което живееш и там не е никак. Аз не живея там. Не живееш там? Аз, това ни е жилище, в което съм покодила. Ваканционно? Да, ходим и си всяка събота и неделя. То е близо, предполагам? Не, много близо, 40 км е. От нашата къща до къщата в Трекляно. Добре, Трекляно. Точно Трекляно. Това ще точно да това, те попитам. Трекляно. Откъде идва? Малко е странно това име. Три клена нещо съм чула. Някаква съм местност, където е? Не знам. Тя може би по-ще знае, защото и тя не знае. Чула съм, че някакви три клена има оттам и оттам Трекляно. Добре. Малко се модифицирало във времето. Снаха съм. Не знам. Добре, каза, че там е ваканционното жилище и ходи само събота и неделя. Събота и неделя, когато сме отпуска да си караме пандемията цялата. Два месеца я караме. Който там си имаше вили, да, там си изкара. Ходихме, децата ни изпратиха, че мъжът ми е с болен, с проблеми е със сърцето и затова ни изпратиха горе. Да, ма и там има проблеми, разбрах. Там, те проблеми, аз съм 48 години снаха там. Има проблеми. Те обичат да правят скандали между комшиите. Имаш предвид съседите? Да, това е цел да не се уважаваме ние. Интриганствата? Точно. Интригата е пълна там. Защо така? Откъде идват? Нямат си друга работа? А те не живеят там. Те са взели едно помещение, което нито може да се каже, че е обор. Там си гледат стоката. То мръсотия, то ужас. Комшиите, дето са момчето зад мене, там живее. Майката първия анонс, дето беше. Бълхи цяло лято, не могат да се изчистят. Ами то в двора им е, те не могат да си отворят прозореца. Те го заснимаха. Ще видите всичко какво е. Аз съм малко по-далече, но той пали тие логриските, дето са. Не знам дали знаете, изтвърлят цено такива работи, които не ги е яла кравата или овцете и го пали. Точно в момента, когато отидеме всичките на село, той тогава се сети да почиства. Еми, за да ви е чиста и приятна, да, сигурно. Изправил съм си чаршафите, той казал, че ми е пуснал умекотител. Ами, явно има и чувство за хумора. То страшно, не, то всичко това е при него злоба. Злоба, вие ще го видите. Няма какво да говоря, вие ще видите какво става. За какво иде реч. Просто адвокат Пороминска, законите как влияят на интригите? На интригите не могат да влияят. Попадат ли под ударите на закон? На интригите не, но влияят на правото на свободно ползване безпрепятствено на имота, на правото да няма обиди и да се търси отговорност за това, на правото
всеки да, или задължението по-скоро, всеки да отговаря и да се грижи за животни, ако притежава такива, защото сме свидетели на много нападения, дори на животни. Да. В случая няма нападения, но, но в случая, доколкото виждам или ще видим по-скоро в репортажа, вероятно става въпрос за това, че няма отговорност за животни, които евентуално нанасят вреди, но така или иначе аз съм на страната на ответника и ответниците и ще видя какво мога да направя по спора. Така е. Успех пожелавам и на двете страни. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Като говорим за хигиената и по-скоро за липса на такава, няма как да не ви попитам, кой направи тази мизерия тук? Майка ми. Някой се изхожда на двора? Да, ние се бърши тук. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищата Катинка Стоичкова е завела иск срещу майка и син, които обиждали хората от селото, а животните им създавали поразии. Ответниците Ловска и Кирил Атанасови се представляват от служебно назначеният адвокат Елка Поруминска. Катинка се оплаква, че е стъпила в торта, направена от кравите на ответниците. Оказа се, че самата Ловска също наторявала градината. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Госпожа Ловска Атанасова, здравейте. Добра ли е реколтата от картофи? Ама много мишки е бърчили. Мишките изядоха картофите? Епа, влачу, нали, от земята. Разбирам, неприятна история. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Катинка Стоичкова, с която живеете къща срещу къща. Тя казва, че отглеждате голям брой животни, в резултат на което тя търпи сериозни вреди. Така ли е? Какви вреди такова? А, няма да се разпая с мене, не ми е добре нещо такова, сина ми, че го найдеш такова и он че си. Кой отглежда животните? Он и он. Я не мога да така. Он е повече от тях. Кой е стопанина на животните? И двамата. Майка и син. Я само да идем с овците, кога е он е на работа. А вие сте пастирката, а той ли е собственик? Он си е он, я не такова. Всичко. Какъв е броя на животните? На него съм префърлила всичко, я не такова. Не. Две крави, едно теленце има, какво има, и овце колко са, не знам. Но овцете, ако ги видите, каква смръдня е, направо ще се оплашите. Каква смръдня е такова? От тебе нема ли смръдня, оно твоята къща е по-смърдливо, на там буклуци фърляш и всичкото. Катинка ли е миризлива? Не ме ядоши повече, че ми стане лошо. Ох, и че не искам да се ядосвате, моля ви се, няма причина. Буклуци фърлям, аз фърлям буклуци. Буклуци, така казва, че фърлям буклуци. Или най-ди кирчот е такова, Жоро. Най-ди кирчот е такова, он е с кравите там. Ели, такво, че дитега отчекаш, он се дойде с камиона тук. Но Катинка казва, че вие сте занемерили хигиената на животните. Продавате мляко, а в името било какво цялото мляко, в мръсотия. Е, не знам, съседката ще кажа. На кого сутринта... на тебе ти продава? Е, продавами. Продавами от твоите. Да. А сутринта предлагаш една майка му, не Кръстинка. Не продава. Продава ли наш комарец? Ама тя не иска да вземе. Тя не иска да вземе. Какво е в името на кравите? Цялото в бюбре тече. Извинявайте за израза. Мизерия. И хора пият това мляко. Ама там да знаете, ще ви заведеме да видите къде ги гледат. То, ние като дойдеме, те тогава се сети да църпее урината на стоката, църпея и я изхвърля. Мерише страшно. Она просто... си се скара с сите комшие там, с сите, с никого не дума. Всички комшии с мене. А я с сите си думам тако. Ти с ванието и смичето думаше. Всичко изтринка. Коя от двете е по-конфликтна? Аз съм конфликтна. Аз не търпим някой да говори за мене. Боба съм ми откраднала. Боба, отбрала съм и Боба. Тя казва, че съм била с бялата кола. Катинка крадула ли е? Да.
Да, че питах на она, такова там, какво беше име, на Лалоте, Маргарита. А, Маргарита, а, добре. Иде, дека, обича да пипа. Да, те, видиш ли? Я сам от вас какво откраднала? Ето, питай го нега. От вас какво откраднала? Обича да пипа от чуждо. Да. Бъдете по-конкретна. Не съм пипнала и от чужда къща чувам там снимка. За да не бъдат голословни вашите твърдения, кажете конкретно какво ви открадна, Катинка. Къде, какво и кога пипна? И дюбре крадна, и от боба беше казала дюбрето, те нека каже, а вика, форино дюбрето, оно е наше. А дюбре има отвънка оградата. И ние идваме с мъжа ми с буса, и аз му викам, спри да взема за цветя, цветя. Едно съндъче. Защо не пита? А ти имаш и викаш форино било. Ама аз мисля, че е на фори, защото на неговата стена беше. Вие сте съсед. Да. Нали така? Да, на какво сте ставали свидетел? Сина и много вика, всяка сутрин. Псува майка си. А, не ти кажа как и вика. Е хубаво, те си псуват в тяхната къща. Да. Това на вас пречи ли? Те не са в къща. Те са взели там да гледат стоката. Не са в нашата макла. При тях не им мирише, при нас мирише. Има това, което го ядат овцети, не го изяждат. И той го запали. Точно когато дойдеме ние в петък и събота и неделя. Тогава се разчистват, тогава трябва да се чисти. Сякаш искат да ви прогонят. Точно това е целта, да ни прогонят, защото ние като почнахме да идваме, затворихме си дворовете и няма къде да се, те си затворят. Няма, сега ще ви заведе да видите, няма къща в която да не се живее и да не се щупа на оградата. От кого? Няма къща. От сина й и от нея. Мъжът ми загради там една нива и тя блъсна, той блъснал дървенията, за да му пасе стоката. Аз имам зайци, искам да си го коса. Тоест, майка и син умишлено разграждат дворовете, за да могат техните животни да пасат по дворовете на хората. Не знаеш що дума, не се мани се тако, не знаеш що дума та жена. Това вярно ли е? Вашите животни пасат ли по хорските дворове и градини? Всички дворове са. Е, племеннико му... Дворота, валедина кара там пред нея вътре и си там такова и сега да вземе да чисти. Жоро, идвам една вечер тъмно. Тъмно с мъжа ми идваме и кравата си сходила през хода му. Ще видите къде е. И аз встъпвам от тъмното и като се хлъзнем и ставам цялата във тор. И мъжа ми грея вода на печката, защото няма време кога да се топли. Топли ми вода, за да, да се изкъпя да влеза в къщата. Трябваше преди да се изкъпете да отидете на гости на лоска. Аз им казах, друг път имаше, викам още един път, ако намеря такова нещо, ще ви го хвърля на главата. Пред вратата ми, пред входа ми. Вашите животни са минирали района. Вярно ли е? Ще видите, сега ще ви заведем. Ай, бутнаха оградата на нашите роднини, къде им откраднах дюлите. Направиха скандал с тей. Бутнаха оградата и казва той да ми направите оградата и ще ви съдим. Ние имамо пари. Дените приказки, това е Петърклинска, тя е от Босилия градско. Ние имамо пари, че платимо, но няма да му правим оградата. Ей, това са и думите. Трудно ми е да повярвам, че вие на вашата възраст ходите по чуждите къщи, които са изоставени и ги обирате от покъщнината им. Да, точно така. Синай, Синай беше влезнал при този човек, къде е родината. Това къщи се закълни у децата. У децата и унуците се закълни. Паяче се закълни. Айде, ти се закълни. Паяче се закълни, ако съм пипнал от чужда къща, да не осъмнем и да не видим унуче пред това. Имам 6 унуче, 3 унуче и унуче. Живи и здрави да са. Я че се закълним. А она нека се закълне у мужа и у това да се закълне у милото, у децата да се закълни. Що съм я укръднала и какво ти укръдна? Боба кога каза? Кълнахи ти се, колко съм откъднал Боба, толкова съм жива на тебе, само Боб да ти вара, що лъжиш. Обикновено знам, че жито се вари, вие с Боб я нахранихте. Къде беше този Боб? На растението ли? У дома е в двора, аз съм влезнал и си ме брал. Тя казва с червената кола, а мъжа и казва с белата. Това случило ли се? Катинка, обрали ви Боба? Мани се, не се занимава. Я ти викам друго, ти друго работиш, айде мани. Не мога да се разправя. Отговаряте много избирателно. Има ли нещо такова? Те от прекловаса, от Савара, не съм никого видувала. И те пият. Това пие изумрелите ти. Пие изумрелите? Те тие. И она пие и те тия. Катинка ли е пияницата? Не, трезна е. Що ми е такова те? Я сачокна мя това.
Ивата чо. Намита. Лоска ми каза, че сте пияница. Не, аз като правя рождени дни, правя тук в къщата, събирам цялата махла, с които не си говоря. Събирам цялата махла, байбаници, зелници правя и ги събирам хората на... Нея никога не я кана. И не може да каже какво ми е у дома. Да, тя не може да каже в моя дом какво е. А в нейния дом, кой е отишъл, вече не е отишъл. То мирис, то сър... Самата и внучка беше тук лятото и казала, повече нема ди да ми изядаха ме балхите там. Ето, честен кръст, ако лъжа. Последно ми кажете, колко често очистите на животните? Ич! Не ги направя от вратата, пускам и затварям и там не улазим при нас. Сега ще отидем при животните, за да добием лични впечатления. Надявам се да се видим и с вашия син. На вас спорна работа желая. Здравейте! Предполагам, вие сте господин Кирил Атанасов. Бихте ли дошли? Много сте работливи вашето семейство. Видях се с майка ви, прибираше реколтата от картофи, вие сте обрали фасула. Жор Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Катинка Стоичкова, която казва, че и с селото разпространявате информацията, че от нея няма по-грозна и по-злобна жена, освен това била крадлива. Вярно ли е? Замислихте се? Не, аз се замислим, може да съм го казал, ама... Дай снимката, снимката искам да дадеш. Нека първо да стане ясно дали го е казал. Тези думи излезли ли са от вашата уста? Да, при внук на Чичи го крадах. При Кристиан. Да, точно. Нема да дори. Наистина ли смятате, че от нея няма по-грозна и по-злобна жена? Не знам, я го казах тогава. Какво ви накара да го кажете? Не знам какво. Беше нещо... Тя даде ли ви повод да го твърдите? Не. Колко пъти те убедих аз? Колко пъти? Винаги се заяжда с мене. Кога да мине по пъта, винаги се пъча да заяжда. Аз си трая. Къде държи? По какъв начин тя ви предизвика? Как ви провокира? Защо? Ама защо? Кажи защо. Как защо? Защо ти казвам аз, че ще взема тоягата къде я държиш, удара по гърба. Кажи защо. Аз не съм те била до сега не за друго, защото мъжа ми да не си е достал. Не, че не може или че не е искала. Да. По някакво чудо тя се е спряла. Не, да. Мъжа ми се спрях, защото мъжа ми си е нервен, ще стане и ще го смачка. Вие ще го почнете, вашият съпруг ще го довърши. Семейство побойници. Кърнаван, сигурно. Как се почувствате от думите, че сте грозна, злобна, крадова? Как се чувствате от тези обидни думи? Аз не съм първа хубавица, не го казвам, но съм била и аз млада, и аз хубава. И тук съм от 48 години. Мен човек не ме е обидел. С никого не съм се скарала. Само тия хора. Аз съм алкохол. Господин Атанасов, тук са дошли и други дами от вашето красиво село, които също се чувстват огорчени от вас. И за тях сте правили много неприличени коментари. Кажете му, как ви нарича? Как ни нарича, а като ходим в центъра на селото, хората ни казват, че Кирчо говорил, че сме най-леки жени. Че сме леки жени. Леки ли са, тежки ли са? Никога не съм като за леки. И сме били, жени на стамен. С стамен сме били и мали нещо. А кой е този стамен? Харем ли има този човек? Починал човек. Светло му памет. Колко жени сте били с него? Ама никой не е бил с него. Но какви твърдения направи господин Атанасов? Защо това го казва? Не мога да разбера. Не и сестра. И ние това. Две сестри сте били интимни с един мъж, който е покойник. Били сме. Не съм казал и ти. Правилно ли схванах информация? Вие сте другата сестра. Точно така. Че Стамен, 90 годишен мъж и отгоре, може ли изобщо да си помислиме такова нещо за него? Абсолютно. Две жени да делят един мъж. Сестри. До сега не ни се е чуло никакви приказки за нас. Нищо, хората не знаят що за хора сме. Рушите ли репутацията на двете симпатични дами?
Не, да съм решил. Аз съм казал приятели, с него са били я. Не съм казал има ли... Сега казваш приятели, ама кога си го казал, не е било. А дали сте направили важното уточнение интимни приятели? Не съм го казал това. А защо? И вие ли имало да се оплачете от господина Танасов? Преди една година ли колко най-остра жена у селото. Ама всички вече тук се нацаквате. Трябва да направим един конкурс мис или съответно мис и слушотия. Трябва да разберем кой печели титлата. Аз не знам, защото не съм от тук. И за вас се казва, че сте лоши. На внуците казваше, на внуците ми казва, че баба ви е най-лошата жена в селото. Хубаво, дори и да е така, вие не сте 100 евро в банкнота да се харесвате на всички. Едни ще ви обичат, други ще ви мразят. Другото обвинение на госпожа Стоичкова е, че няма къща, която да не е обрана от вас. Никога това му... Чакай. А на Чичо Цветан, бъркали му в чорапите да му вземеш парите. Това, на Чичо Цветан. И изводиха дело. И той като почина, като го изгази колата, мина делото. Не те ли заварих аз? Ама честно, ето. Не, ме завариш. Он ми да каза ми то. Кой ти каза? Сина. Сина, то е Цветан. Той ги доведе. Никой не е идвал тук. Лъжеш. Аз отидех. Аз отидех на стоп. Един орех. Нали стоп беше селото. Вие лично какво видяхте с очите си? Видях с очите си талпи, такива големи дъски. Човек си беше направил рафтове. Той ги и сипал там, направил те така беше мазето и всичко, ама всичко беше за малдиските. Талпите ли е крал? Талпите и ги беше наредил между нашата къща и пътя на техния там има път. И после дойде с джипът. Вярно ли е? Верно, и не стиха, ама ми са ми разрешили. Сина, но он почина, това сина, има един жив. А един от дана почина. Да разбираме, че се оправдавате спокойник в момента, или? Не, спокойник, това лично, то ми ги казавате, колко са ни братовчери, толкова и ние сме братовчери. Не, с нас е по-малко рода, обаче ние като техме, той какво казава. Вие да не се окажете роднини? Не, сватова рода някакъв. Не, с тех не сме, а с това, що е, що ти казва, това. Той е братовчер. На зъбен Петко, сестри и сине положението. Разбрах. Добре. И така да е. Това е истина. А видяхте ли му да пипа в чорапа и да му взима парите? Те водиха дело. Сина почина. Сеше да дойде да каже. Водиха дело. Той го е вдал, бил го и искаше да му вземе парите. А дедото си е скрил парите, баркал му и с чорапите. Никога това. Абе, колко път си влезал? Йо, само с мене живу. Тук с други да не говориш. Айде, лъжи бе. Абе, стига. По очите ти личи, че можеш. Не, за там човече не може да си. Ай, друго нещо има. С кой човек се скара, той пали свещи? Да, отива от черквата и пали. Може би за здраве? Не, пали да умре човека. Не, защото при него всичко е помети масло. Верно е. Кирчо, точно съм чула кога го казваш. И кога майка ти беше казала, мичето до сега не съм я мразила, ама сега много я намразих. А ти си викал... Сега като си тръгна, ще запалите ли една свеж за мен? А, никога. А ти си казал... цяло село ме знае, аз като намразим човек, какво правим после? Така ходиш учебно. Правите ли някакви ритуали? Това е. Легенди се носят за вас. Нека се говорят, какво искат, не съм такъв. Сериозен, здрав, мъж в Балканджия, работи като охрана в общината. Не вярвам да имате такива ниски страсти. Забързвам за черкви никога, човече това. Успокойте ги, дамите, че ако палите свещ, ще е само за здраве. За никого. На никого. Да. Значи, когато дойде при животните, нервен ли е, какъв е, вика, псува и майка си, и животните. Скоро. Какво чувате вие? Вашите уши какво са чули от неговата уста? Псули. Ама какво точно? Не, сега не мога да ги на майка псува. Майка си на майка псува. Аз съм двор и той вика... Вярно ли е? Внука ми не може. Пиперлив ли ви е езика, господин Атанасов? Под прозореца му вика. Сега може да го ядосам. Случва се така малко да попръжнете. Кога съм ядосан? Това иначе не съм. Като се ядосате, псувате. Добре, а колко често се ядосвате? За да разбере колко често псувате. Всеки ден ли ядосам? Като дойде ми всеки ден, той е ядосан, псува. Ми един ден, това скоро беше, седим аз пак там на пейчица съм седнала. И той минава и вика на майка му, ти не обичаш кравите, ти обичаш само овците. И на нещо вика на майка си. Той е на майка си, вика. Те така вика, е така. С двете си уши съм го чула. Много вика.
А говори ти работа. Вика псува. Вика псува и. Пали свещи. Внука ми спи от тая страна, където са животните и не може да се наспи. Цяла нощ. Цяла нощ дрънка кравата. Може ли човек да спи от звънеца? Има един човек. Камбаната? Да. На кравата. Точно по проверка. Да, да, кравата не спи ли през нощта? Ще получи мускулна треска от толкова разходки. Той там къде ги затваря, то не може да се влезе. Той е питня. Той ги пуска навънка на рост. Неделя дойдеме, той църпе питнята и изхвърля с кофа. И усмърди целият квартал. Истина ли е това? Колко често чистите на животните? Аз всеки ден през ден. Знаете, бе, идва ми, така далече ми идва. Какви незгоди търпите от неговите животни? Всичко незгоди. Идвам си една голема торта ми приготвена пред вратата. На степиката. Имаше ли свещичка в торта? Не, само аз бех свеща. Защото паднах и се подхлазнах и станах цялата у**на, да си го кажа. Аз съм падала от у**ната, съм ходила нагоре по пътя и... Вие имате, госпожа, и проблем с зрение. Да, аз не виждам и като с петите и... И аз така паднах цялата. Като говорим за хигиената и по-скоро за липса на такава, няма как да не ви попитам, кой направи тази мизерия тук? Майка ми. Някой се изхожда на двора? Да, ние се бърши тук. Вижте какво визирам, господин Атанасов. Да, виж. Тук някой човек се изхожда на двора и тук се бърше. Чие дело е това? Е, не знам. Майка ми нощо не може да ходи тук. А иначе си имаме туалет и вътрешни и външни. Но като е назор, жената няма сила да стигне до туалетната и по пътя. Да. От кравата от името тече и едно момиченце е казало така, що не ги изкъпеш кравите, а това дете може да му е и дъщеря. И той е казал на братовчета, кажи нам има да дойде, че я водим у реката да къпеме кравите. Беше преди една седмица. Преди 2-3 месеца. Да. Тя лятото беше било. Лятото е време за къпане в реката, правилно. Ама тя да дойде да къпе с него. Той малко женкар си пада. Една жена тук циганка губи, защото и давал 100 лева да е с него. А не е ли верно? Не лъжим ли? Не иска да дойде. Искате да си плащате за сексуални услуги? Не. Няма да. Боже, всичко да говоря. Тя е негова приятелка, нека каже, не е ли? Ей на момчето. Така е. Тя ме е позната и тя ми казва, че е предлагал. Предлагал и тя го е дърпала към камерата. Тя го ударила, но го е дърпала към камерата да я удари. Да удари. Това е станало на входа на общината, господине. Колко лева е предложил? 100 лева, 100 лева. Много ефтино минало. Но тя пък не се е съгласила. Морална, достойна българка. Жената му от цитото. Тя не се е съгласила. И той после, къде го срещнеше, нека каже, поди потвърдеше кал, какво ли не. Така ли беше? Отречи го, ето аз говоря тук пред тебе, не го говоря зад гърба ти, както ти говориш зад моята гърба. Една оса ще влезне в окото на Алекс. Спаси ме, Жор. За кой ли път? Да. Кирчо... Може ли да успокоите съседите, че ще се грижите по по-адекватен начин за вашите животни, че няма да ги псувате, няма да им слагате етикети? Да, ма така, да, малко вяло ми прозвуча с половиността. Бихте ли им се извинили? Да, ако съм нещо да съм ги убедил, да. Извинявам се. А прасетата къде сте? Чакай малко да се осъзная. Просто, че този репортаж ми дойде в повече. Приемате ли поне извиненията на Кирчо? Не, защото утре пак ще е същото. Добре, само на мен ми е прави впечатление на някакъв усмихнат, такъв мил, благ човек. Добродушен. Сега е така, но само да му попадне това... Добре, всеки е псувал поне веднъж, когато си ядоса. То такива мръсоти на майката се говори, бе, госпожо. А те нали знаете, че това е някакво паразитни думи, където... Какво паразитни, бе, ти на майката... Не, аз не го оправдавам. На майката какви глупости да говориш. И децата, моите деца, внуците ми не искат да идват на село, защото не могат да слушат мръсотиите. То ще се прекалявам. Ама на село е такава, госпожно, такива неща има. Моля? Ми на село кравишки лайна има. Ама аз не ми е лайната. Аз съм Радомирка, моля ви се. На нашия се обиждам. Те са пред нейната врата. Моята врата. Да си има там в обзора, къде е той. То не прилита животното. Да, ама ние, знаете ли колко жалби имаме до кмета? И ни се обещава, че той ще си ги води на... Синджир. Той не е ли охрана в общината? Охрана е там. Може ли да има връзки? Не. Просто му кажат и той обещае като друга. Да. Кротичък,
но да не му много попадаш по зрението. Сериозно, значи може да бъде и зъл. Е, момчета, ще ги знаци някакво. Виската да отидете в събота и не дейте да им нареждате мебелите на хората. Какво? Не сте права, вие не знаете за какво иде реч. Просто трябваше да видите. Казах ви, аз съм половин Радомирка, знам какво е раздел. Вие сте Радомирка, аз съм Дупничанка, но нашето село го нема това. За кое говорите? За това, че кравите ходят... Не, че шатла всеки човек. Какво означава това, като ходи петък, събота и неделя? Какво става сега? Отива събота и неделя и започва тук. Ама не е в техния двор, хора, разберете. Те са навсякъде. В чужди двор. И те, като мен няма да речем, отиде си някой човек, умре. И те веднага отрежат катинара, слагат си собствен катинар и почват да си пускат в него двор, си пускат в токата. Ама ние за всичко, но просто... Лъчко каза съд, време е за същинския съдебен процес. Много добро подаване. Сега ви започитаемият съдия Иван Сотиров. Здравейте, уважаеми съдебни заседатели. Не се разсеивайте днес. Ромина Тасевска е особено, особено привлекателна и красива. Сядайте. Започваме гражданско дело, изключително сериозен междусъседски спор. Истата Катинка Стоичкова е редовно призована и сте лично в съдебната зала. А ответниците Кирил Атанасов и Лоска Атанасова, които са майка и син, са редовно призовани, не се явяват. Представляват се от адвокат Елка Поруминска. Да се даде ли ход на делото? Да го гледаме ли? Да, да се даде ход. Съдът определи дава ход на делото. Госпожо Стоичкова, имам няколко уточняващи въпроса към вас. Кога, ако имал кражба на ваши вещи от страна на Кирил или на Лоска? Не, те казват, че аз съм крала, не аз те. Ага. А той в комшийския двор, наша роднина. В него аз лично съм го хванал. Кога ви упрекнаха? Имате ли спомен? То всека година нещо. Едната година картофи, една година зайци. Най-близката. Кога са? Сега последно тортът. Я си го каза. Разбирам. Жалба в полицията. Вие подавали ли се срещу тя? Не, жалба до кмета сме писали. Жалба, как реагира кмета на община Трекляно? Той е наш служител, ние ще го предупредим и това е. Вие сте посещавали кметството? Да, разбира се, имах и жалби, обаче не можах да ги намеря. Имам и отговори. Но на село ли са, вкъща ли са, в Кюстендил, не знам аз, защото живея в Кюстендил. Обиди. Нанася ли вие? Много. Кой? Много. Кирил или Лоск? Кирил... С какво ви обиди? Кои са обидните думи изрази? По-грозна жена, какво беше там? Злобна от мене няма. Крадла. Кърнала съм им боба. Тя казва с червената кола, той казва с буса съм била. Кога са изречени тия думи срещу вас? Тия думи са изречени, може би, преди половин година. Вие с кого ги провокирахте? Нищо не съм ги провокирала. А откъде ги разбрах? Тя го говори това. Аз минавам по край нея, говорих ми си тогава, въпреки че правя тия работа, аз им говорих. И тя, чисти боб, и аз си казвам, какъв боб си изкарала. И тя се обръща към мен и вика, ама ни го половината открадна. И аз викам, па кой път ти влезна от двора да ти бере боба? И тя вика, па ти, хората са те видели с червената кола. Сина и казва с белата. Аз сега кажете, това не е любида. Носите ли писмени, разбирам, госпожо Стоичкова, писмени доказателства? Носите ли ми жалбите, оплаквания, просто... отговори от кмет, от прокуратура, от полиция? От кмет, от прокуратура, от полицията съм ходила. Айде по отношение на животните. Колко животни гледат Кирил и майка му? Над 40 овце. Над 40 овце, така, които като минат покрай вас половин час смърди. Смърди, не мирише, смърди. И кравите... Колко са кравите? Некои път са 3, некои път са 4, сега има юница. Какво и аз не ги разбирам. Не сме имали крава. Юница и 2 крави ли води там, какво не знам. Добре. А и прасета, но те са им в къщата горе. А това е долу при нас, овцете и... Госпожо Стоичкова, искате ли пари от Кирил не, и от Лоск? Не, просто... Съдите ли ги за това, че... Вие обиждат. Вие решавате, аз не искам. Аз ли да определя обезщетението по справедливост? Ако мислите, че са прави. Не, идеята е за моралните болки и страдания. Това, което сте почувствали, из цялото село, че сте се почувствала засегната. Разбира се, как вие няма да сте... и ваши близки. Той ни скара се с това. Последното, аз забрави да ви кажа. Дюла има в старата къща, къде е била на мъжа ми, чичкото я държи там. И аз съм дошла, виждате, сега отресла съм я. И той ми бил, видела ми, снимала. Аз му исках снимката. Видела ми, снимала ми. И аз съм отнела дома, мъжът ми се скрал и аз съм ги дошла и съм ги разтваряла под дървото. Това нормален човек ще го направи. Чакайте сега. Погледнете леко надясно.
Това е адвокат Поромиска. Колега, да. Поромиска, вие, да, защитавате двамата. Двамата си доверители, майка и син, заради обиди към истцата, заради обиди към хора от селото. Има и едно такова колективно послание на засегнати хора и във връзка с отглеждането на животни, най-вече хигиената и миризмите, във връзка с отглеждането на селскостопанските животни. Допустими ли са исковете? Иска по отношение на претенция за обида от лично от госпожата е допустим. По-скоро за евентуални вреди, ако тя чувства такива, не имуществени вреди, но тя не може да... Основателни ли са исковете? Това не, е стана... оспорвам исковете, но тя не може защо? Да предприема... Защо не са основателни? Тя не може да предприема действия от името на други хора, без да е упълномощена и без теб съответно да са по делото. Ще представите ли доказателства? Те са недопустими. Няма как да представя, тъй като в качеството на особен представител мога да се ползвам единствено от това, което виждам да по делото. И да. Евентуално... Как се отнасяме към обширния и подробен документален репортаж на Жоро Игнатов, който да. Видяхме вашите доверители, беше заснета обстановката между съседските им отношения. Не се твърди дали кой е собственик на определен имот, дали тя е собственик на съседен имот, тъй като доколкото разбирам тя като съдът собственик. Съдът определи служебно приема документален репортаж да, на главния да приеме, редактор на съдебен спор. Но този документален репортаж в по-голямата си част беше един човек каза или хората казват, или някой е чул, или друг е казал и така нататък. Колега Проминска, да. Опитам се да формулирам проект за доклад по делото. Приложимото право е закона за ветеринарно-медицинската дейност, респективно наредбата за реда и условията за отглеждане на селскостопански животни на територията на община Трекляно. Аз не съм го правил. Да. Уважавам вашата квалификация, не съм го правил, но с оглед на това, че става дума за наредба на територията на община Трекляно, си разрешавам даже да ви дам копия от... Чудесно, защото от не разполагам с такава. Извлечение от наредбата на Общинския съвет. Добре. На Общинския съвет относно бройките на отглежданите животни. Това, което и госпожа Стоичкова преди малко ни посочи като цифра. Ще разпитваме ли свидетел госпожо Стоичкова? Да. Как се казва свидетелката? Митра Василева. Госпожа Василева, да застане бързо до вас. Къде сте, госпожа Василева? Моля ви, застанете до Стоичкова и искам да ми обещаете, че ще говорите само истината и че няма да лъжесвидетелствате. Да. Какво знаете за отношенията между Стоичкова и Кирил, Стоичкова и Лоска? Еми, тя постоянно се оплаква, че винаги подхвърлят по нещо, кога минават покрай тех. Вие чувала ли сте да я обиждат, да й говорят неприлични думи, да й... Точно това не съм... Пряк не съм свидетел била ли сте на разговори между тях? Това не, имам предвид. Не, това точно не съм била, но... Тя ви се оплаквала, да, така ли да разбира? Да, тя постоянно ни се оплаква. Като колко животни гледат Кирил и Лоска? Сега имат една крава и една юничка. И едно добре теленце сигурно имат в кошарата и над 30 овци. А нещо за овцете да ни кажете? Над 30 овци, но... А, над 30. Аз добре искам да кажа, че като минават покрай нас овците, те не ги карат както що трябват. Вие минавали са седили или сте по-далеч? Преди години са минавали повече бройки, овце не са ни правили такива пакости. Сега скачат по мрежата. Нещо за хигиената да ми кажете, как се отглеждат тези животни? Говориме за кравите, за овцете. Като минат, половин час след тех мерише, направо смърдиш. Вие на какво разстояние живеете от техния... И целите, тук са като на топчета. На топчета са им по бутовете. За кравите ли говорите? Да, за кравите. По бутовете са им като топчета. Вие на какво разстояние живеете от къщата, в която те гледат животните? Колко далече сте? Ами, така не мога да кажа. По пъти колко? 50, 100, 200 метра? Да, нашата къща как е, па техната къща, па на другите комши, дето са съвсем близо до това. До оградата. И, адвокат... и им правиме забележка, обаче те не си взимат това сега... нещо под внимание. Беше паднала мрежата. Ние нямаме с сестра ми мъже. Госпожо Василева. Няма кой да ни ги оправи. Те продължават. Вие сте виждали техни животни да бутат вашите огради? Качват се, сега... да. Качва се и сме отрезали. Аз една джанка имахме там до портичката. Нарочно я отрезахме, за да не се качват. Сега обаче погледнете леко надясно. Имате свидетел
Да. Много кратки въпроси. Много кратък много кратки въпрос. Само тези хора, ответниците ли имат животни в това село или има и други хора, които имат животни? При нас само те имат. Само те. Следващ въпрос. В Махалата. Няма. Погледнете ме. И нямам друг страни. Въпрос. Даваме ход на делото по същество. Какво да постановим срещу Кирил и Лоска Атанасови? Вие преценете, но искаме да ни оставят на мира. Да не говорят, да не псуват, да не крещи там. Като дойдеме, да искаме да си заварваме къща, както сме ги оставяли. А не разгради, защото каза госпожата, че някой казал, аз съм там и той разгражда на Чичо ми двора и си близо. Как да кажем? Сега ще чуете предаванията на адвокат Поромиска. Колега, в ход по същество сме. Давайте накрат. Господин съдия, моля да отхвърлите претенциите по отношение на обидите като абсолютно неоснователни, недоказани, защото няма нанесена обида в публично на, от страна на ответниците или поне не се доказва това. Всеки чул, казал и така нататък, кой разбрал, разбрал. По отношение на вашата квалификация по иска за отглеждане на селскостопански животни на специално на община Трекляно, смятам, че по-скоро би следвало да се приложи член 50 и да е квалификацията по него от Закона за задължения договори и Закона за собствеността по отношение на това, че всеки може да се ползва спокойно от своята собственост, но не беше доказано, че точно на ищцата са нарушени тези права. Разбрах. Оттеглям се. Оттеглям се. Всички да станат. Тук сте права, но не има значение. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-636-3444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ще разгледаме спор между Леля и племеница за убити котки. Крили сте някаква течност в туалетната? Не, идете, питайте. Значи, те идва и съдебен спор, тия значи, економическа полиция, идва съдебна полиция, идва, идете шоките. Ги питайте и му се. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли кражби, обиди и миризми. От това се оплаква ищцата Катинка Стоичкова. Ответниците Лоска и Кирил Атанасови, които са майка и син, се представляват от служебно назначени адвокат Елка Поромийнска. В момента пристав Василев събира моралния вод. За кой ще гласувате? Аз за ответника. Много. Аз знаеш ли, Катинка, какво си мислих? Че на Кирчо май му трябва една жена. Той си има жена. Къде? Но жена му го остави, учителка беше жена му. Защото там да му се даже да беше директорка на училището в Трекляно. И какво стана? Жена му си отиде. Не се търпеше. А деца има ли има от нея? Има едното детенце, Бог да го простим, почина там при тех. Една голивка ми я водиха го по полето насам на там. Другото... Организирали малко хората против него. Не. Аз най-редко хода там, госпожо. Значи аз гласувам за първичното. Ето го. Тези ръце на тази жена ми напомниха на Йовков. Тази малко тъпа за работа, история. Аз нямам против, че не много работи. Ние дали е работлива жена. Че много работи. Че... Но не би аз ви казвам, вие да се тя много работи. Изказват много. Но ние не крадеме, би госпожо. Аз не съм отишла. Нека да чуем и моралния вод. Това е бита на тези. Рони, моралния вод е в полза на госпожа Стоичкова с 7 вота и 5 такива за ответната страна. Значи има някой, който е гласувал за ответната страна. Аз кой? Аз съм гласувала. Тя винаги кажи, гласувала. Защото това е бита на хората. Вижте си, и хората те знаят. Винаги ви гледам. Постоянно гледам. Защо винаги... според тебе гласувала? А тя мисля, че... Я хареса, че работи. Аз не претендирам, че тя не работи. Разбираш ли? Тя много работи, много изкарват. Не, казвам бита на хората на село е такъв, да гледат животни. Аз да не ви казвам... Съгласни сте да отидете и да ви мериш цял ден. Ами миришем на село, така мириш. Този спор между вас ще продължи след предаването. Нека да поканим съдия. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Запомнила съм я. Съдебно решение. Катинка Стоичкова е завела дело срещу Кирил Атанасов и Лоска Атанасова за причинени болки, страдани от обиди, клевети и разпространени позорни обстоятелства, както и от непоносими миризми при отглеждането на крави и овце. Предявява иск за обезщетение за причинените неудобства, които да бъдат определени от съда по справедливост.
Ответниците Кирил Атанасов и Лоска Атанасова оспорват исковете като неоснователни чрез служебния защитник адвокат Проминска. С оглед на разпределената от съда и от закона доказателства на тежест се установи следното. Страните са съседи, отношенията са лоши, хигиената по отношение на отглеждане на животни и личната такава на ответниците е под санитарния минимум. Като намира за основателни исковете за причинени морални болки и страдания, съдът с настоящите си мотиви уведомява компетентните общински органи и служби на област Кюстендил за нарушаване на закона за ветеринарно-медицинската дейност и наредбата за отглеждане на селскостопански животни на територията на община Трекляно. Мотивиран от горното, съдът реши. Осъжда Кирил Атанасов и Лоска Атанасова да заплатят солидарно на Катинка Стоичкова обезщетение в размер на 1000 лева за отправени обидни думи и неприлични изрази. Осъжда Кирил Атанасов и Лоска Атанасова да заплатят солидарно на Катинка Стоичкова обезщетение в размер на 1000 лева за морални вреди, причинени от нарушена хигиена и силни миризми при отглеждане на селскостопански животни. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Ще разгледаме иск на племеница, която обвинява Леля си в убийството на три котки.